Има какво се качва в Фейс. Ама чакай, позная да е по-интересно. Чакай, ще дам. Се падам. Не, пусни Падам. Пусни Тодоро. Не, но че сме на камерата, по те това не се боли. Все едно ще предлага. Ти не мога да заравниш. Посъня те... Не се посмя сама. Искам да кажа една тайна. Не! Посъня, тая тайна е защото тайна. Ела. Тръгвай. Чакай, дръжи, имаш ли? Да. Не се моля, камето падам. Сливе падам. Сливе ми. Не. Само ще държа. Ама ти няма да държа. Ходиш ли? Да, ходиш. Чакай, ще пусне на изравнение терени там, искаш ли? Айде! Бързо! Бързо. Аз поне съм сама Силвия. Не. Наинчета бутон. Не! Ма ти ходиш! Ма не беше интересна, ела. Ма не. Сиве, тебе се държахме при всяко. Защото аз ви помоля. Аз да помоля. Ти не си намолила. Не. Гледай пак да падне. Ма ти ходиш, карай, не ходи! Да, човек, карай. Бутния. Елена, трябва да караш. Не видя ли нас? Карай, Ти ме търпахме! Аз не казах, че мога да карам. Аз показах. Ти каза, че можеш. Ще падна. Обърни! Чакай. Ама аз не държах, казах, че не трябва да държиме. Буквално седнах. Не с апарати. Аз седнах. Аз сярам като не се. Защото не мога само, защото ще падна още. Дай ще помогна да обещавам, че ще помогна. Не. Дай другата ръка. Дай. Да не ще трябва. Пак ще седна. Още ги стигни. Силвия, не виждам те. Спокойно. Имам да се взема към чип. Тя си взема ровер. Ти ли? Бебека? Мамата? Няма. Страхна се, защото... Държавка дупи, погледнете! Мама, Елена, спри се. О, дай да го видим. Спри се. Да, ето там. Ето така. Падна на това. Къде си? Поне па се размеси. Не бе. Тодор, не мога да ще падат. Това е идеята. Да ме колко ще 5 минути видео. Ела тук, ела прилюка, ще падна. Ай, идиот. Препятствие.
местата. Кажи, не мигам. Виж как някакво хуженце. Искаш ли го? Не. Не трябваше нищо откъсваме. Но дали ще стежи с нищо там? Не. Не. Пил. Дай пак. Гледайте, тук всяка свободна жена му срева, защото е паралелно. Дайте. Има ли? Да си Юбе! Това клип специално ще го връча на Марков. Снимай го с красива и треньор, дай камерачета. Отиди при Елена камерачета. Секса ви сте. Не, Теодора не го прави. Да си камерачета. Не го правя. Защо съм? Се смеяш до Елена. Айде, ела. Не трябва ли сeste? Ама не мога да Да, ама Елена май пак ще падне. 6 минути и 40 секунди видео, брат. с две падания. Решавам да се епска. Не, това видео ме разби. 7 минути. Падане. И човек, който не може да кара. Супер забавление. Трябва да почвам, искам ти кажа. И това е Елена Евтимова, 5 класа 7 за Унайден Геро. Качите го във видео, толкова лайкове ще има, нали? Да, не, наистина ще го качим. И ще тагнем даже. Елена Евтимова! Ще